Подобрява се състоянието на пребитото 2-годишно дете, за чийто живот се борят лекарите във Варна. От днес с него работи вече и психолог. Очаква се болницата да посетят и социални работници. Според медицинските документи, при операцията на момиченцето са отстранени 2 хематома в областта на корема, където са счупените ребра. Задържана за побоя е майката на детето, а лекарите определят твърденията на близките, че детето е било със здрави ребра, като опит за прехвърляне на отговорност. Няма данни Сияна да е била недохранвана. Но при първата си среща с нея, специалистът е установил, че тя ползва ограничен брой думи за възрастта си. Има едно забавено речево развитие, но все пак ние нямаме данни за средата, в която е общувала. И именно поради тази причина не може да кажем до край това забавене на какво се дължи. Защото в тази среда детето може поради телесните си усещания да не иска да говори. Може поради това, че не е достатъчно стимулирано. Така че факторите могат да бъдат различни.